Добре, будна съм вече. Време е за I Like Weekend. Много нетипично, обаче почваме днешния влог. Той отдавна започна, в момента часът е 1 часа, правим си I Like Weekend, добре дошли, ако не сте разбрали. Плана какъв е? Трябва да обясня, но ще обясня докато работя, защото ще ви обясня. Днес, хора, сме събота и знам, че лъща много, току-що си взех си един хубав душ, айляшки, така да се каже. Дълъг, прекрасен, малко кокосово масло. Днеска е ден за self-love, self-care и доста забавни книги. Но преди да се включим към книгите, чакай, тук, на този край. Преди да се фокусираме към книгите, да ви кажа какъв е плана за I Like Weekend. Много е просто. Да, виждате бираните бутилки, не съм алкохолик. Просто събирам амбалаж, който ще рециклираме после. Сега разчистваме кухнята. Да, фокусирай се, Румяна. Днеска е събота и е последният ден на мир и спокойствие за близките 2 седмици. Защото в следващите 2 седмици ми предстои страшно много прекарване на времето в града, където имаме много тежки физически, не тежки, но физически дейности там по апартамента, ни ремонти, това. Освен това смятам да ходя и в Германия за около седмица. И всъщност осъзнах, че до края на юни месец, което сме в момента, вие виждате я видео малко по-късно, в момента датата е 8 юни, до края на юни месец, аз съм толкова ангажирана с обещания, проекти и лични мои такива разни неща, които ми се случват и пътуване в Германия, че шанса да имам един спокоен ден изглежда доста минимален. И с това си реших днес, събота, последният ми възможен ден, да си направя един I Like Weekend. Какво се случи обаче? Спомних си защо. Аз, откакто живея на село, I Like Weekendите си ги правя през седмицата. Защото на село живота почва да кипи събота и неделя, всички си идват по къщите, вилите, кой, където, какво, що, или дори хората, които си живеят на село. Събота и неделя имат повече свободно време и се почва, не знам дали може да чуете, косачки, ремонтни дейности. Доста си жудно. Не знам как ще оцелеем, понеже моята идея е да бъдем отвънка, поне през следобеда. До сутринта не бяхме, но сега мисля да се изнесем. Но междувременно айлакът няма да е абсолютно пълен, защото имайки предвид, че това ми е последният ден, както казах, преди да тръгна на пътешествие, има багажи за оправяне, подготвяне на апартамента за оставяне, подготвяне на цветята, че ще ме няма 2 седмици. Тоест аз може би ще си идвам, не е сигурно, но няма така хубаво да си поседа тук. И съответно, ето да, изсъхналата ми мащерка, която събирах онзи ден, трябваше да си оправя, защото тъма днеска изсъхна. Освен това, трябва да подготвя рециклиращият момент, както виждате, защото рециклирам аз или в местния магазин, мога да върна в местния магазин доста неща, но специално те работи трябва да си ги хвърля. Рециклирам в Kaufland, което е чак в Пловдив. Багажи ме чакат, хора, багажи много. Не само пътуването до Германия, но и за стоенето в града, което става много сложно сега, с тези ремонтни дейности. Въобще, какво ли ви обяснявам? Но аз това не ви касае. Касаят ви книги. Окей. Днес реших да направя нещо, което отдавна не ми се е случвало. Днес реших да започна и завърша една книга от начало до край. Предполагам, че това е абсолютно възможно, защото книгата е изключително кратка. 150 страници. И аз днес сутринта я започнах. Книгата е следната. Да, може би, ако сте гледали предишните влогове в канала, знаете, че на мен напоследък ме удари една много странна романтично-еротична фентази вълна. Абсолютно, да. Спайси! И започнах тази поредица, защото да, това е поредица от няколко книги, мисля, че 3 на този етап и някакви кратки разкази на Кимбърли Леминг, в която имаме хора, живеещи в един и същи свят с нещо, което те наричат демони, и по демони тази категория обхваща всичко, що не е човек. Говорим за вампири, върколаци, дракони, караконджоли, оркс, миксове, каквото се сетиш, човек, животно. Всичко това наричате демони и всяка книга захваща различна любовна история на някои от тези демони с човешко същество. Обикновено мъжът е свръхестествен, а пък жената е човек и обикновено е чернокожа. И да ви кажа честно, тези книги са забавно, уютно, еротично, романтично фентези.
И аз все още се наслаждавам на тая част от фентази литературата, като бих казала, че се усещам по-скоро накрая. В смисъл, вече така, след няколко прочетени такива книги се усещам готова да мина на следващ някакъв вид фентази. Даже мисля, че си намерих следващата книга, ще разправя някой друг път. Но понеже е ляк уикенд, понеже искам да си почивам, искам да си причина приятни неща, приятни емоции, забавни, уютни герои. А героите тук са много симпатични. Реших да прочета тази книга, имайки предвид, че тя е 150 страници, реших, че ще е идеална. Край до край да я прочетем в рамките на един ден. За сега се получават нещата. Аз съм на 30 страница от 153. Планувам целият следобед да е отдаден на тази книга. Прекрасно хапване, ако успея да намеря нещо, защото, както казах, готвя се за 2 седмици липса и в момента глъзгам хладилника, ям каквото падне, в смисъл да изпразним нещата, няма нещо специално подготвено, което по принцип е традиция в Айлак уикендите, че аз си приготвям някакво специално ядене, този път няма да приготвя нищо специално. Ще съберем неща от хладилника. И така, отдаваме се на тази книжка, малко хапване, лимонадка и така нататък. Ще видим как ще ни подхване деня. Но на този етап в момента е 1:25. Ще се опитам много скорострелно в рамките на 30 до 40 минути да се откъсна от Айлака за малко, за да мога да приготвя багажите и после да мога да се отдам спокойно, душата ми да е чиста, приятна и абсолютно в Айлак нищо да не ме чака. Така, сега ще оправяме багажи, пуснах една пералня, която набързо ще проснем след малко и междувременно ще слушам аудиокнига. За да поддържам Айлак настроението, избрах да си продължа с една книга, която почнах преди няколко седмици, малко зарязах заради други книги, които предизвикаха по-голям интерес, но сега малко ще си върна в фокуса върху нея и това е Цветът на магията на Тери Прачет. Българската аудиоверсия, която е прекрасна. Прекрасна. Аз много харесвам озвученията, особено тези, които са направени от Виктор Танев на книгите на Прачет. Прикарваме си много добре. В момента, както видяхме, сме половината на книгата и ще си я слушаме, докато вършим малкото работа, която имаме предвид днес, за да може после да вършим никаква работа, четейки си книжки. Ногите губят време, докато си подредят краката. Гледай за него. Той се огледа. Бавно се разгъва през дойде учтивия отговор. Няма да лъжа. Тази книга ме кара да се чувства мега странно. Освен това е мега странно, защото в момента съм отвънка. Съседите могат да ме чуят. А пък книгата е много спайси. 76 страници, 5:30 следобед. Карахме почти целият следобед отвън. Много е приятно. Идеята на Айлак уикендите е да си изкарваш чил, спокойно, да ти е тихо, да ти е приятно, да не бързаш за никъде, да се наслаждаваш на момента, да се разплуеш от кеф, удоволствие и правене на нищо, освен в случая четене. Цел постигната следобеда. Казах за какво става въпрос. Обаче сексуалните фантазии, които се развиват тук. Вау! Много е странно, когато наистина комбинацията от страшно уютно писане на тая авторка, с интересни персонажи и забавен бентър и забавни неща. Всичките те demons, опитвайки се да разбера с женската анатомия, са толкова забавни. Не главните герои. Главните герои, това е малко като фантазия. Главните герои знаят какво правят. Обаче останалите, дето са демони, но не са главни герои. Много е забавно, когато се опитват да разберат какво се случва в тялото на един човек. Всичко това е приятно, забавно, уютно и изведнъж бум-бем-бам-бум-бум, фам-фам. И си кажеш, беше много яко и... Някои неща са готини, някои неща са... Да, авторка, наистина. Аз не знам, може би това е защото е един от първите ми, може би, така като се замисля, опити с такъв тип литература. Странно изживяване. 76 страници. Остават ми указ. Не знам, аз като сменям, защото малко промених лейаута и сега ми пише, че съм на 77 от 174 страници. Шанс да я довърша днеска намалява с превалянето на деня, но все пак ще се постарая да си почета още малко.
До 8:48 издържах вънка.